Какво там неща? Аз съм Bullet Lion и днес ще направя една кандидатура за Кибикрафт, сървърът на WTF. И да, сега в момента ще ви покажа за какво става въпрос. Значи, аз играя Майнкрафт от 3 години. Скайпът ми е stevan.milenov1. Занимавам се с билд сигурно някъде, няма и година сигурно, няма година. Аз съм на 15 години и да. Добре, Ник сега ще покажа за какво става въпрос, какво съм направил. Не съм направил кой знае какви постройки, колко и големи и тем подобни, но просто се постарах много за тях. Не е толкова много, но просто нямах време, защото нали, сега имам изпити нали, на края на годината и няма просто. И намерих нали, малко време така да побилдвам за това сървърче. Видях, че отново кандидатурите са отворени и реших да, нали, да направя една кандидатурка. И ми да, както виждаш тук, имаме малко weed и тук влизате при кончетата. Ето както виждаш 3 кончета. Направя съм на декоративно тук, смисъл така езерце, може да се каже. Тук съм направил нали, да си пият кончетата. Ако се учиш защо така ми е мишката, с маускпад съм в момента. И да, това е къщичката. Много добре се получи според мен. Много, не знам, за първи път стоя така къщичка. Много да се получи според мен. Да, якчко се получи. Ето тук е един голям прозорец. Да, много да се получи според мен. И влизате вътре. Ето както виждате, пече си крафтинг тейбълчета. Тук има честчета. И тук съм направил нещо като да сяваш, нали, майстори си глупости тук и такива работи. Така. Да, това е като цяло от тази къщичка. Не е кой знае ко, но просто нямах време, нали, както казах и да, ето, по-далеч. И сега ще покажа едно нещо, което сигурно няма на години за кандидатурата, но просто то още не е готово. 100% си помисля, сигурно че съм го крал от някъде, гледал съм го, копирал съм го или съм го просто изтеглил от някъде и съм го сложил тук. Но това си е твое мнение, нали? Аз си казвам какво съм направил. Ето това съм направил аз. Да, не е изобщо готово. Направил съм само предната част. Ето. И тук леко от задната. Не знам какво ще става, какво ще бъде, но мисля, че ще стане доста яко. Тук първо мисля да е с, ето където е, с един голям часовник. Направи го, не ми хареса. И да, остави го така. Еми да, Ник, да научи харесало кандидатура. Да, тук съм направил едно малко така, кажете го да е. В нея язовирче ми кладенче, точно така, кладенче. Ето. И вътре, нали. И ми да, това ще е Ник, да ти е харесал и да ме приемеш. И това ще е. Чао!